Здравейте! Вие сте с DRIVG Test Drive, а днес ще ви представим най-добрият вседеход на България за 2016, претендентът за титлата кола на годината и може би най-сигурният автомобил на планетата – новото Volvo XC90. Шведският вседеход е изключително елегантен, а T6 версията, която ние ще тестваме, е доста спортна, благодарение на своя 2-литров 4-цилиндров турбодвигател с мощност от 320 конски сили и 400 Нм въртящ момент. Нека видим на какво е способно новото Volvo. Шведският вседеход ускорява от 0 до 100 км в час за 6,9 секунди. Максималната му скорост е 230 км в час, а средният разход на гориво е под 8 литра на 100 км. Напълно естествено, автомобилът е със система за задвижване на всички колела, а мощността се предава към тях чрез 8-степенна Geartronic трансмисия. Но не това е основното при новото XC90. От Volvo са заложили на изтънчения стил и най-върховите технологии, за да впечатлят своите клиенти. Дизайнът на XC90 е елегантен и еволюционен спрямо първото поколение на модела. Дневните LED светлини са изключително красиви, а шведите са им дали доста добре звучащото име – Чукът на Тор. Фаровете за мъгла са изнесени ниско надолу, а предната решетка показва характера на шведската марка. Изчистените линии на вседехода си проличават в неговия профил, който се вози на 19-цолови лети джанти. Стоповете от своя страна следват логичното си развитие спрямо първата генерация, а на покрива е разположен спойлер. За хората, предпочитащи по-грубия външен вид, от Volvo предлагат опцията алуминиевите лайсни да бъдат заменени с висококачествена черна пластмаса. Интериорът на новото XC90 е изключително просторен. Броят на бутоните е сведен до минимум и всичко в купето се случва по много интуитивен начин. Скандинавците залагат на материали, като финна перфорирана напа кожа и дървени декорации с ръчно изработени детайли. Освен с луксозната си тапицерия, седалките впечатляват със своя комфорт и вградената функция за масаж. Като опция от Volvo предлагат отварящ се стъклен покрив, сенници за втория ред седалки, както и безконтактно отваряне на багажника, чийто полезен обем може да нарасне до внушителните 1868 литра. Джипът разполага с трети ред седалки и може да вози до 7 човека. Новото XC90 разполага с климатична система, разделена на 4 зони и пречистваща въздуха от вредните частици и полени. За озвучаването отговарят 19 високоговорителя на Bowers & Wilkins с обща мощност от 1400 вата. Ключов елемент в интериора е намиращият се на централната конзола, подобен на таблет огромен сензорен дисплей, чрез който по лесен начин се контролират системите на автомобила. А както може би предполагате, техният брой е внушителен. Новото XC90 разполага с система за автономно паркиране, която използва 12 ултразвукови сензора, за да намести колата вместо вас. Адаптивният круиз контрол позволява безопасно полуавтономно шофиране при задръствания, като вседеходът автоматично следва превозното средство отпред и сам пази дистанция. Ускоряването, спирането и дори завиването се контролират автоматично. Системата Forward Collision Warning сканира всички обекти в рамките на 150 метра пред автомобила и предупреждава, ако предстои сблъсък. Освен това, колата има система следяща пътната лента, автоматично превключване между дълги и къси светлини, система следяща сляпата точка и функция за засичане на пешеходци. 360 градусовата камера предоставя гледка от птичи поглед на цялата обстановка около автомобила. И това не е всичко. Новото XC90 е оборудвано с head-up дисплей, който показва полезна информация само на шофьора. Шведският вседеход разполага и с въздушно окачване с електронно управление и набор от 5 режима – Eco, Comfort, Off-Road, Dynamic и Individual. При активиране на Off-Road режима, пътният просвет се покачва значително, а автомобилът може да се справи с всички изпитания на грубия терен. В динамичен режим обаче, новото XC90 се снижава по-близо до пътя и вседеходът е готов за високи скорости.
Новото Volvo XC90 е един изключително стилен и мощен автомобил, притежаващ дори и практичност. Абсолютен рекордьор в историята на европейските краш тестове, новото XC90 е острието на доста амбициозен план. Шведската марка планира да обнови изцяло автомобилната си гама до 2017 година и да елиминира напълно пътните происшествия със свои автомобили до 2020 година.